Още едно попадение за тима на Тодор Янчев. 3-1 за ЦСКА 1948 и пак героя е добре познатия Ивайло Чочев. В много важен момент Чочев се разписва, за да възстанови двата гола аванс на своя тим. Много бързо успяха да се ориентират футболистите на Тодор Янчев, а Ивайло Чочев получи необходимото пространство, което да използва по най-добрия начин. Нямаше играч на Септември, или по-скоро да го кажа така, забавиха се играчите на Септември, които бяха в близост до Чочев, за да му затворят